Образователната поредица от книжки, развиващи задачи, помага на децата да развият моториката, логическото мислене и въображението. Във всяка от книжките има цветно приложение с стикери, които децата сами трябва да залепят на точно определените места по страниците. Поредицата обхваща периода от 3 до 6 годишна възраст при децата. Илюстрациите са цветни и привличат вниманието. Горските герои ще им помагат да решават задачки, да откриват отговори, да отцветяват и най-важното – децата да се забавляват. Образователната поредица от книжки, развиващи задачи, е интересна и в помощ на вас, родители, да събудите любопитството на децата ви към знанията.